по 10. Колко е? Ще има пакости. Номер го. Да не мислиш, че го правиш. Ще го хвърля в космоса. Добре, госпожо. Няма да има пакости. Едно по 10. Колко е равно? Госпожата спи! Ще има пакости! Ще сложа в земята! Това ти е смешно! Ще кажа на директора! Госпожата хвърли! Ти си 6 плюс! Отличничка съм! Умна си, 6 плюс! Напачо! Двойка си! Госпожата хвали. Аз ще ти хваля тебе! Но